Италианският парламент гласува закон за подобряване на условията в пренаселените затвори. Според новите разпоредби ще се наймат повече служители в местата за лишаваната свобода, ще се позволят по-голям брой телефонни обаждания на затворниците, ще се улеснят процедурите за ранно освобождаване. за затворите, одобрен тази седмица от италианския парламент, предизвика разгорещен политически дебат. Цялостно подобряване на условията за задържане, увеличаване на броя на затворническия персонал и значително опростена процедура за достъп до пресрочно освобождаване са част от разпоредбите на новия закон. Подръжниците му казват, че това е първия път от много години, когато правителството се е заело сериозно с проблема. Пренаселеността и самоубийствата в затворите са сериозни проблеми, с които се занимаваме за първи път от 15 години, след липсата на напредък от левите партии на този фронт. Защитата на правата и сигурността са основните приоритети, залегнали в закона. Но според неправителствената организация Антигона, която извършва независимо наблюдение на място, с пренаселеност на затворите от 130% и 65 самоубийства до сега, тази година, мярката няма да е достатъчна за решаване на проблема. На на правителството беше закъсняла, но проблемът е, че за да се изпълни чисто политическа цел, Избраният подход не е системен и няма да промени ситуацията. В някои части равносметката е разочароваща. Като да се опитвате да ремонтирате къща, която има структурни проблеми и е на път да се срути. В този случай къщата е системата на затворите. Вместо да оправите основите, вие сменяте прозорците. По данни на Съвета на Европа за обитателите на затворите за 2023 година, Италия е сред малкото страни, които страдат от тежки нива на пренаселеност. В продължение на 30 години, както в Съединените щати, така и в Европа, беше решено наказателното право и затворническите системи да се използват за решаване на редица проблеми, които нямат нищо общо с тях, а по-скоро могат да бъдат описани като социални. Например, злоупотребата с наркотици, психичното здраве, бедността. Ще отнеме известно време преди някои от разпоредбите на закона да влязат в сила. Междувременно през лятото условията в затворите се влушават заради високите температури.